Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ники, а вие гледате канала Board The Game и втори епизод, който качваме в рамките на само един ден. Нещо, което ни се случва за първи път. Но нямаше как да пропуснем. Просто си заслужаваше, въпреки ограниченото време, с което разполагаме за работа, да направим клип с детайлен анализ на гола, отбелязан от Кирил Десподов, осигурил победата на България при гостуването на Северна Македония в матч от Лигата на нациите. Една великолепна контратака. Иска ми се да ви покажа моя прочит на ситуацията, важните моменти за мен. Ясно, тя контратаката се разви много бързо, буквално с няколко подавания, т.е. няма нещо, което чак в такава дълбочина трябва да се анализира и да се погледне, но все пак ще ви кажа моите директни впечатления и буквално една минута в началото за коментарни изречения, защото момчетата заслужават само похвали. Сигурен съм, че ще се намерят хора, но се надявам, че много малко такива коментари ще има дори под това видео, в които някои хора ще кажат, те ни доминираха съперниците с един по-малко, атакуваха, имаха голови положения и така нататък. Предвид колко рядко печелим в последните години, предвид, че това е гостуване, а все пак предвид, че нашите момчета устояха на натиска, справиха се с напрежението, наистина и с натиска от трибуните, не само долу на терена, трябва да получат похвали и трябва да се зарадваме на този успех. Когато има някакви положителни неща, трябва да опитаме да ги използваме. И ми направи впечатление, че именно и футболистите, и самия Младен Кръстаич след мача бяха доста смирени, знаеха, че са спечели, но не че са направили нещо, кой знае колко грандиозно, бяха доволни, но всеки един в интервюто каза: те първа трябва да работим, те първа трябва време, направи го включително и един от лидерите на настоящия състав Кирил Десполов, което ми направи много добро впечатление. Точно така трябва да се мисли. Не трябва в момента да излитаме в облаците, да си мислим, че сме постигнали нещо феноменално, супер гръмко и супер много ми се иска и да не виждам коментари в следващите дни, когато се изтегли жребия за европейските квалификации, веднага да се правят сметки дали ще се класираме или не. Трябва да сме търпеливи, трябва да имаме реални очаквания, наистина просто да дадем време на този състав, на новия селекционер, нека да видим какво ще направят, но нека не завишаваме очакванията така, че наистина и самите играчи по някакъв начин да се напрягат, просто защото са спечели един матч, нека да се радват на такива победи и нека в даден момент да просто да не са откъслечни. Затова трябва да намерим правилния баланс просто в емоциите около националния отбор. Не трябва да излитаме нагоре, изведнъж да ни се вдига самочувствието, изведнъж да започваме да караме тези момчета и да ги задължаваме да печелят всеки следващ матч, но от друга страна не трябва и да подценяваме това, което те направиха, защото все пак показаха сърце, характер, воля, желание, енергия, ентусиазъм, организация, дисциплина. Много набързо ги казвам тези думи, първосигнално ми излизат съзнанието и затова трябва да бъдат похвалени. Толкова с коментарните изречения станаха повече от минута, но аз лично също много се зарадвах. Признавам, бях доста уморен, гледах мача едвам, но все пак много ме зарадва това, което видях. Нямаше как да снимаме веднага след двубоя, поради работни ангажименти дори в нощните часове, но колкото се може по-бързо и по-скоро гледаме да качим видеото. Така че сега ще ви покажа моите най-важни моменти около контратаката. Първо, неуспешно изпълнено статично положение от домакините от Северна Македония, от ляво по тяхната атака, топката прехвърли наказателното поле и тук за мен идва първия важен момент. Тъй като ясно, сега всички говорят за Кирил Десполов, за страхотния гол, за подаването на Ради Кирилов, което му осигури това пространство и атаката не се забави, и хубавото подаване на Филип Кръстев, след малко ще стане дума за него, той е тук с този зелен магнит, но аз искам първо да ви обърна внимание на добрата работа в защита, която много хора ще неглижират, на Илия Груев и на Марин Петков. Марин Петков излезе от наказателното поле с човека си, когато топката дойде към фланга, проследи го плътно, не му остави нито 30 см свободно пространство, проследи го до фланга, където той стигна до топката първи, но Марин Петков не тръгна да се изхвърля веднага на всяка цена да печели топката, просто беше в добра изчаквателна позиция. И тук Илия Груев с още по-важна роля, защото този футболист на Северна Македония за кратко бе останал свободен и затова и паса отиде към него. Но Илия Груев веднага отиде зад гърба му. Дори в момента на подаването в повторенията, малко задачаващо, ще в България изключително трудно се намира читав репортаж от мача на националния отбор, признавам ви, за да може човек да види цялата атака и да прецени как са се случили нещата, но успях да се снабдя с такъв ден. И ще гледам в описанието да сложим линк за репортаж от мача. Та при подаването тук към този футболист на Северна Македония, Илия Груев можеше и да посегне и да опита да пресече топката, но бе твърде вероятно да увисне и веднага зад гърба му да се прояви пролука и това да бъде грешка. Затова той много разумно просто видя, че по-добре да не прави опит за пресичане, остана плътно до човека си и двамата не се изхвърлиха, т.е. да печелят топката на всяка цена в този момент, просто бяха спокойни, спазваха вероятно и указанията, по-дисциплинирани и тук останаха с хората си. Това е ситуация двама на двама, в която може да видите
много големи и класни отбори и футболисти да се провалят. Тоест да не се разберат кой с кой човек е, единия да отиде, особено след като паса беше върнат към човека на крилото, да кажем тук двама да затворят един, пък той да остане свободен. Но двамата просто тук имаха персонална задача и си останаха с хората. И след комбинацията, след като Илия Груев затвори този човек, той върна топката на фланга и съответно тръгна навътре, явно търсейки центриране, но и Марин Петков по никакъв начин не му позволи това центриране да бъде направено спокойно, да се прицели човека, защото имаше един свободен на втора града, тук при постройката в наказателното поле може да се види и паса може да бъде далеч по-точен. Сега тук вече идва моя втори важен момент, след като похвалих Марин Петков и Илия Груев, тъй като такива действия в повече случаи остават на заден план, но тук наистина са много ключови. При центрирането, изчистването на Антон Недялков, предвид колко свободно пространство има Недялков, че никой не го притеснява, никой не го бие за топката, както се казва. За мен той не направи просто изчистване, а много ясно насочва топката към Кирил Десподов. Тоест, той има пред себе си фронтално и Филип Кръстев, и Десподов, и не мисля, че изчисти топката толкова силно, просто си дете да прати в централната зона. Аз вярвам, че така, може някой от вас да кажат. Не, това е просто едно случайно изчистване, но се получи точно подаване. За мен обаче това е насочена топка, която попада у Кирил Десподов. Така че похвали заслужава и Антон Недялков, мисля, че именно той направи това изчистване. И от тук насетне, в момента, в който Кирил Десподов тръгва да отиграва топката, изключително значим момент в контратаката, се вижда как той осъзнава какво следва, ако този пас мине и следващия се получи. Защото вижте, домакините от Северна Македония имат един, двама, трима, четирима около наказателното поле, двама на фланга стават шестима. Тук пребройте още двама, които са около Десподов, стават 8 човека и още един 9 полеви, след като домакините са човек по-малко. Тоест, Кирил Десподов в момента, в който топката вече идваше към него, виждайки свободния Филип Кръстев, който пък не беше затворен, знаеше, че с едно докосване просто подава топката и веднага се изстрелва зад гърба на тези хора, където със сигурност Десподов е бил наясно, че е и Ради Кирилов, и веднага се създава ситуация 2 на 1, която не винаги може да бъде използвана перфектно, но в случая за наша радост това се случи. Така че супер работа на Десподов с това много меко докосване, отигра още с първото такова зарапоредена Филип Кръстев и веднага след като този бранител и този между другото след центрирането на успешното влезе навътре, така че Десподов беше заобиколен от трима в даден момент и затова беше супер важно тук да отиграе точно. След като просто откони топката към Филип Кръстев, веднага тръгна назад, а Филип Кръстев успя пък да подаде между двамата съперници. Не съм сигурен дали от тази или от тази страна, не че е толкова голямо значението, но първо, че Десподов тръгна по диагонала към тази свободна зона, т.е. тук имаме една чудесна смяна на позициите, след като Ради Кирилов беше тръгнал към свободното пространство. Много похвали заслужава Филип Кръстев първо за бързото отиграване, че продължи контратаката така, както беше започната от Недялков, след това и от Кирил Десподов. Най-вече и просто подаде топката в празното пространство. Аз много харесвам футболисти и отбори, които играят с празните пространства. Не се търси винаги подаване на крак. Използват се именно тези свободни зони. Като са ти дарени, като съперника рискува, макар да е човек по-малко се изнесъл в нападение с толкова хора, ами възползвай се в крайна сметка. Ще мина от тази страна. И след като Ради Кирилов получи топката, нали не се съмнявайте, този защитник застава между двамата, чуди се кого да покрие точно, разчита на помощта на останалите. Четирима гонят Кирил Десподов. Ето тези четиримата мисля бяха, се изтеглиха, тръгнаха по него и Ради Кирилов, разбира се, заслужава ласкави думи за това, че тук не се панира, той е един много добре издържан технически футболист и тук показа интелигентност, разум, находчивост и все пак се справи в напрегната ситуация, защото тук ако паса беше объркан една идея по-към дясното крило или по-към центъра, т.е. с възможност топката да бъде пресечена, тогава контратаката умираше на момента. Но Ради Кирилов сега не направи идеалния пас, ако трябва да сме честни, не даде топката перфектна, така че да сполов директно да я завърши. Трябваше той да свърши много добра работа, но го направи достатъчно бързо, така че тези четиримата да не повлияят, които така или иначе затиснаха Десподов вече при завършващия удар, който беше доста отсечен, но Десподов тук заслужава много, много, много поздравления от мен. Знам, че на моменти много хора го критикуват за самочувствието, за напереността, но тук именно това за мен му свърши супер полезна работа. Именно това самочувствие, спокойствието, вярата в себе си, защото беше преследван от 5 човека и те накрая го налазиха доста жестоко и го затвориха, но той успя да отиграе, да спре топката на гърди и то с леко извъртена на тялото, така че все пак да я поведе пред себе си и да завърши от нея най-удобна позиция на топката с отсечен удар и да отбележи за радост наша победното попадение. Отново казвам, не искам този
супер скромен анализ, който правим много бързо, дори буквално от един път снимаме, не правим никакви повторения и дубали и така нататък. Не искам този анализ да бъде разбран като едва ли не възхваляване до небето, направили сме нещо грандиозно. Напротив, затова и започнах с тези коментарни изречения. Просто е хубаво, когато има добри неща, ние да ги отбелязваме. Преди няколко месеца направих едно видео с много силни думи за националния отбор, за състоянието на футбола в България, но когато има хубави неща, също е добре да си ги казваме и затова направихме видеото. Дано ви е харесало, ако е така, ще се радваме да станете наши последователи, да споделите видеото, коментирайте го, споделете ни вашето мнение за мача в коментарите, как го видяхте, доволни ли сте, недоволни, доминираха ли ни, макар че ви казах, искам много малко такива мнения да видя, ами те ни доминираха, макар да бяхме човек повече. Окей, нали сме спечелили, нека сега се зарадваме на това и да вярваме на тези момчета. Друго не ни остава, иначе само трябва да критикуваме, да въртим едно и също в устите си. Виждаме различен подход от Кръстаев, започва да вика все по-млади играчи, такива за които някои казваха, не, прекалено рано е, дори аз казвах, хайде пак ли подмладяване. Но за сега имаме един добър сигнал след два мача. Ясно, Гибралтар, ако и там стигнем и тези да не ги бием, дето половината нямат и спортна форма, нещата са катастрофални, но Северна Македония е сериозен отбор. Сега те, че са си изкарали червен картон, че са прекалили с агресията и прегоряха в мача и поради други причини, които изобщо не искам да коментирам, и политиката не бива да се намесва изобщо, макар че колкото и да не се намесва политиката, винаги между другото се отразявала чрез спорта и чрез футбола. Само си спомнете, или тези от вас, които не знаят, да проучат за началото на войната в Югославия, един баскетболен матч между Хърватия и Сърбия тогава по това време, и още много други неща, съответно и футболен двубой има такъв, така че политиката винаги се отразява през футбола, но ево е на нашите момчета, че запазиха спокойствие през повечето време, само накрая вече имаше някои нервни изблици, но и домакините прекалиха, но както и да е, в случая не коментираме и тяхното поведение, важното е, че ние спечелихме. Така се разделяме до следващия път на Board Game. Благодарим ви за вниманието и не пропускайте другото ни видео от деня, което качихме по-рано, с много детайли за това как Грем Потър може да промени Челси. Чао!